Здравейте, приятели! Както обещах, подписите, които вие събрахте в тестовата подписка, ще отидат за благотворителна цел, за референдума за мир и суверенитет. Много се радвам, че дойдоха дори подписи от чужбина. Две писма дойдоха. Много благодаря. Продължайте да се подписвате на адрес народна.ме или в Google го намирате, референдум за мир и суверенитет. Сега връчвам тези писма на Диляна от Организационния комитет. В бъдеще ще продължим да работим с нея и по други задачи, защото така хората трябва да се обединяват и да постигат целите си заедно.